Идите, добри гости, мой Коледо, идите, добри гости, мой Коледо, добри гости, коледари, мой Коледо, и ти носи много дари, мой Коледо. От кое училище сте? Свети Паисий Хилендарски. Дрехи имате, леле, браво! И сега най-хубавото училище. Дадете? Здравейте! Аз се радвам да ви посрещна. Много хубави дрехи имате, нови ли са? От едно зърно 1000. Честит берекет, пустака и полюде. Децата има повече. Колко ли са брата, толкова здраве на всички. В община Казанлък, кажете дружина да бъде. Да бъде! Чудесно настроение създадохте. Не като за последния ден от света, като начало на едни прекрасни празници, каквито са Коледа и Нова година. Нали ги очаквате и ви? Да. Подаръците все още не са дошли, нали така? Очаквате ги. Пожелавам ви да ви донесат наистина празниците, всички подаръци, които сте си решили. И най-големия подарък да бъде да сте здрави, ви, семействата ви, мама, татко, вашите учители и училището, което ви приютява, да сте едно голямо и добро семейство. Благодаря ви. И сега по традиция и аз трябва да ви зачерпя. Не така? Да. А може ли аз нечета с вас? Да. С всички коледари. Боби, не ли ти си стопанката тук, Боби? Айде да почерпиш децата. Да. Кой е Станиника? Християн. Стеснявай се. И по повече вземайте. И понеже българската традиция, която не трябва да забравяме, повелява, когато отиват коледари в един дом, стопанина да ги почерпи с кръбайчета. И освен това, да им сложи в тръбичките паричка, за да бъде новата година здрава и богата. И за това, къде е твоята тръбичка?
Заповядайте, тези парички са за вас, коледарите. Живи, здрави, Така, както искате, така си ги оползотворете. Да ви е богата годината, турбичката пълна с шестици. Благодаря. И аз ви благодаря. Ние не бяхме Благодаря. Благодаря. Вие сте живи и здрави. Вие сте първите коледари, които идват в община Казанлък. И наш ден, между другото. Да, и вчера. И вчера. И за първи път толкова хубави коледари с толкова хубави наричания и песни. Благодаря. Много хубаво играете. Не сте от някоя танцова трупа? Имате ли танцов ансамбъл? Не, ама много хубаво играете. Много ми харесахте. Кой ви научи? Разбрах. Аз че ходите някъде. При господин Цочев. Много хубаво играете. Само да заснемете да за тях. Добре. А вие се съберете момички. Да, чичицата и така, и спрете и така тези крайни. Кръвача, да направите. Това по-маничко тук. Коледаче и така между другите. Ела малко с бялото кълпаче. Така. Ти скриваш другите. Така, гледайте назад, деца.